син и на моите внуци, нека да са живи и здрави, Бог да ги благослови. Така, сега тук при мене да се стяга, да заповяда Оханамик Еханамикаса, бащата и майката на младоженица. Сока му келе Еханамик Еханамикаке, оборчита родияв. Айде! Аплодисменти за тези хора. Айде за парито орега и пристигай Каини. Най-мощният орег. Бащата и майката на младоженците да пристигнат на сцената. Така, всички познаваме този човек. Аз нямам думи да го опиша, затова ще остава вие да кажете, да говорите за него. Окаини, песемействоса, пероняса, си пашаман деки сцена и те ще си кажат тежката дума. Браво! Сега, давай, да бъркаме. Маро право Окаини, да мари пени жива, осъстро съсуи, да подарим Еболя. Извинявай, аз не се съобразявам и винаги заставам с гръб пред камерата. Така, 50, 100, 150, 200, 250, 300, 300 евро подарява от сърце и душа. Нека да са живи и здрави, нека народът е благословилен и Диана Експрес ще каже нещо. Аз също искам да благодаря за моите сватове. На първо място ми са много красиви, много умни и много работливи. Дори Библията описва красивите мъже. И аз имам право да си ги описвам. И така, аз много се радвам, че Бог ми чу молитвите и ми даде най-красивите семейства и най-богатите в квартала.